Къдроглавите пеликани в резервата Сребърна пристигнаха тази година твърде рано. Това е така заради необичайно високите температури през януари, когато птиците започнаха гнездовия си период по-рано. Тогава броят на загнездилите двойки е 40. Те са направили гнезда на част от новоизградените плаващи платформи. Подробности от регионалната инспекция по околна среда и водите в Русе. За съжаление, стартът на гнездовия период не беше успешен, тъй като в края на месец февруари настъпи едно застудяване, което доведе до почти пълно замръзване на водната повърхност на езерото. Това направи птиците уязвими за навлизането на сухоземни хищници, по-конкретно чакали, които навлязоха по леда и изядоха яйцата на загнездилите птици, което ги принуди да напуснат. За един период от около 2 седмици, може би 3 седмици, в езерото нямаше пеликани. В този период настъпи размразяване на водната повърхност и след края на този период постепенно започнаха да се появяват птиците и отново направиха гнезда, но в доста по-малка численост. Двойките бяха около 7-8 двойки до 10 двойки. Те успешно отгледоха поколение. В момента има млади птици, около 15-17 екземпляра са младите. Те все още не могат да летят, но влизат във водата, плуват, добре развити са. Така че и тази година имаме отново успешно отгледано поколение.